Пентаграмът. Пентаграмът е магическа фигура, известна още от дълбока древност, дадена от великите посветени като подарък на човечеството, без да се знаело обаче нейното значение. Известна е била само на някои действително посветени личности. Лъчезарна звезда, от която строи светлина и живот. Тя е жива фигура, в която са затворени много големи динамични сили. Много зависи положението на пентаграма, за да може да се свързваме с положителните и хармонични сили, които излъчва пентаграма, или, не дай си Боже, ако не е поставена там, където трябва, се отключват вече отрицателните сили, отрицателните енергии, които са затворени вътре в най-вътрешния кръг на пентаграма. За да може да имаме полза от пентаграма, трябва първо винаги да е ограден с кръг. Тази лъчезарна звезда трябва да е оградена с кръг. Кръгът всъщност представлява формула, която е видима. Има още две формули вътре, в по-вътрешния кръг и най-вътрешния кръг, които са всъщност невидими. И да сочи с един лъч нагоре, а не с два лъча нагоре. Когато единият лъч сочи нагоре, тогава се отключват положителните динамични сили, затворени в тази фигура. А когато с два лъча нагоре, това е именно много нежелателно, защото всъщност символизира образа на дявола, който мистично е затворен вътре в най-вътрешния кръг на пентаграма. И така, пентаграмът е бил известен, както казах, на някои посветени личности. Бил е известен на Леонардо да Винчи. Бил е известен и на Гьоте. Когато Мефистофел идва да вземе душата на Фауст, за да се спаси, Фауст начертава пентаграм, който Мефистофел не могъл да превъзмогне, и така той не взима душата на Фауст. Великият представител на италианския ренесанс, Леонардо да Винчи, също е бил много добре запознат с символа и значението на пентаграма. Той разполага тайната вечеря в пентограмова композиция. Знаем от историята на изкуствата, че има хоризонтална, вертикална, диагонална, пирамидална композиция, но единствено Леонардо да Винчи, този велик посветен, разполага и работи с пентаграмовата композиция. Разбира се, картината трябва да се гледа в ракурс. На върха на тайната вечеря той поставя Исус, на върха на лъча на истината, а останалите апостоли ги разполага по останалите лъчи на пентаграма. Немският художник, представител на немския ренесанс, Албрехт Дюрер, също е бил запознат с значението на пентаграма. Той ни оставил една система от окръжности, с помощта на които може да се начертае един съвършен пентаграм. С което той иска да ни каже, че ако разгърнем окръжността в трето измерение, ще се получи спиралата, която ще доведе човека в неговия еволюционен път до сияйните върхове на космическото съзнание. Да се върнем на Леонардо да Винчи. Леонардо да Винчи ни останял и оставил космическия човек, затворен в кръг. Значението и посланието, което ни изпраща Леонардо през вековете, е: човече, слез от кръста, символ на ограничението, липсата на свобода и на страданията, освободи се от страданията и тръгни по пътя на своята еволюция, по пътя към съвършенство, за да стигнеш един ден к
към своя творец, към Бога. Човека на Леонардо да Винчи също е затворен в един кръг. Човекът като космическа представа, като една визия, като един далечен модел е всъщност изразен в човешкото тяло със следните добродетели. Човек, когато застане в пентаграмова позиция, образува живият космически човек, т.е. живият пентаграм. Както казах, пентаграма е жива фигура, при която десният крак отговаря на правдата, левият крак на добродетелта и на добродетелите въобще. Дясната ръка е свързана с мъдростта, лявата ръка е свързана с любовта, а главата е свързана с истината. И така, в Светото писание, чрез устата на евангелиста, Христос казва: Аз съм пътят, истината и животът. Аз съм пътят, вървейки по лъчите на пентаграма. Истината, ще познаете истината и ще срещнете Христос, който оттам нататъка ще бъде патрон на ученика. И вървейки по пътя на останалите добродетели, т.е. по пътя на Христа, един ден ние действително ще станеме безсмъртни, както е бил всъщност Христос. Сега ще обясня в самата фигура пентаграм. В пентаграма и в паневритмията са изразени във всъщност четирите фази, през които минава човечеството. Старозаветният човек извън лъчите на пентаграма, новозаветният, праведният и ученикът. Ето ги символите. Когато човек е млада душа, от тука сабята, когато човек е млада душа, той мисли, че може с помощта на силата, била тя физическа, финансова, политическа, все едно каква, може да си служи както се иска за своя полза. Да, обаче няма причини без последствия. Той ще носи последствията на страданието, което причинява с тази сабя, образно казано, на хората, и ще бъде принуден да пие горчивата чаша на страданията. Изпивайки горчивата чаша на страданията, той се замисля защо идват тези страдания. Тоест, той търси причината за тази карма. Мислейки, той научава всъщност урок от великата книга на живота, достига до известно просветление, научава нещо от живота. Научавайки урок от великата книга на живота, в него настъпва някакво просветление и той започва да осмисля причините за тези страдания. Добивайки известна светлина, той вече стига до скиптера, т.е. той стига до идеята, че вместо да подчинява хората, добре е да подчини тези милиарди клетки, които са в него, т.е. да подчини страстите си, чувствата си, т.е. да се научи да владее себе си. Скиптера вече е един символ на властта, но да владее човек себе си. Изминал по този кръг, външен кръг, още не сме стигнали до лъчите на пентаграма. Обаче вече имаме известни знания, известни опитности, научен е някой и друг урок от великата книга на живота. И човек достига до съзнанието съзнателно да тръгне по пътя към усъвършенстване. Съзнателно да тръгне по пътя на ученика.
да потърси своя учител. Кандидат-учениците, така да се каже, са вече в началото на първият лъч. Тук си виждате ни широки стълби и широк портал. На тези широки стълби може и хиляди години да седим, докато получим възможността да тръгнем по пътя на ученика. Както виждате, лъчите на пентаграма са очертани с двойни линии. Това идва да ни напомни, че това е просто път. А какво е път? Тръгвам от някъде и стигам някъде. Преследвам някаква цел. Вървя право по пътя и не се отклонявам. Т.е. от двете страни има ограничения. Но тези ограничения в пътя на ученика не са принудителни, не са отвън. Тези ограничения са всъщност само ограничения. Ученикът се самоограничава, за да може да насочи цялата си мисъл и чувство енергия към дадена цел. И ето той върви вече по лъчът на истината и по този път вече той среща своя учител. Среща Исус Христос. Тук имаме на върха на лъча на истината образа на Исус Христос. Петте лъча на пентаграма представляват пет големи изпита, които предстои да вземе всеки човек индивидуално и цялото човечество като цяло. Да предположим, че сме издържали изпитът за истината, вървим напред и усвояваме уроците на правдата. Какво ще рече то? Това ще рече, че ние трябва да разберем, че на всеки човек е даден известен лимит в този живот и никой няма право да ограничава неговата свобода. И освен това да бъдем справедливи, да се помъчим обективно да преценяваме мислите, чувствата и действията на хората, т.е. да бъдем справедливи. От тук, издържали вече този изпит, се тръгва по възходящия лъч на любовта. Той в други изображения е представен като една много тясна пътека, издълбана в една скала, т.е. като малки тесни стъпала. Кръв ще капе от краката ви, когато изучавате този урок на любовта, казва Христос. Много е трудно, един от най-трудните изпити, а същевременно като метод е един от най-лесните. Да предположим, че и този изпит сме го вземали, идеме тук до окото на мъдростта, хоризонталният лъч на мъдростта, което иска да каже: ключът на знанието и на познанията ще бъде даден само на тези, които са издържали изпита на любовта, защото те са вече горяли в огъня. Тоест, няма да се даде знание, с което би могло да се злоупотреби, защото човек, който издържал изпита на любовта, няма да злоупотреби с тези дълбоки окултни знания, които би му дал лъчът на мъдростта. И този изпит издържаваме. Ето го дървото с 12-те плода, за което споменах, говорейки за слънчеви лъчи. Тоест, за духовния свят, че духовният свят работи с числото 12. Това дърво има 12 ябълки. Тук са по-ясни да се видят на цветният пентаграм. В този пентаграм, цветният, е дадено окото на мъдростта в триъгълник. В триъгълника, казва учителя, са включени всички възможности за развитието на човека. Възможностите. Тук е дадена пък светилникът, т.е. свеща е дадена като светилник. И така, стигнахме до мъдростта, движейки се към добродетелта. Какво трябва да разбираме под добродетелта? Трябва да разбираме две неща. Добротата въобще, да бъдем съзнателно добри, и всички останали добродетели, като се почне милосърдие, вяра, търпение, благост, кротост, благородство и така нататък. Тоест, тук имаме много изпити да издържаме, докато издържиме изпита на добродетелта и на добродетелите въобще.
Тук свършва вече пътят на ученика. Пентаграма е ограден от три кръга, от които единият е видим, в който е написана формулата «В изпълнение волята на Бога е силата на човешката душа». Следващ кръг вътре, който е невидим, който огражда следващия пентаграм, е изписана формулата, както казвам невидима, Бог толкова възлюби света, защото пожертва своя единороден син, за да повярва всеки, който вярва в него. И най-вътрешният кръг, тук е този петоъгълник, е изписана формулата «Търсете първом Царството Божие и всичко друго ще ви се даде». Забелязват се в пентаграма и няколко символи, които касаят планетите. Например, Сатурн, Юпитер и други изписани. Големите букви В, У, Ж, които са извън лъчите, се превеждат така: Велико училище на живота. Или, ако тази окръсна буква се изтълкува като Х, може да се преведе така: Христос, велик учител. Най-вътрешният кръг, тук където се вижда жезлът на Хермес и змиите около него, е всъщност са включени динамичните сили на злото. Затова трябва много внимателно да се отнасяме с фигурата пентаграм. Помещението, където се намира пентаграм, както казах, трябва да виси правилно и така нататък. Но много е важно да има винаги любов и хармония. Ако случайно се допусне някакви дисхармонични отношения, тогава автоматически се отключват злите сили, вие ги виждате, змиите, които са заключени вътре в най-вътрешният пентаграм. Тук също се виждат и символите на Меркурий, на Венера, на Луната. Въобще споменахме за планетите, които влияят. И така, в цветния пентаграм се вижда, че добродетелите, лъчите, имат цветове. Цветът на истината е небесно син, на правдата е светло-зелен, на любовта е розов, нежно-розов. Апропо, цветът на Христовата любов е нежно-розов. На мъдростта е жълт, на добродетелта трябва да има цвят на зряло жито. Тук не е излезъл добре цветът. Тук се виждат някои допълнителни символи. Например, това е крилатото око на душата. За него учителят казва, че то се намира между двете хемисфери. Това мъничко слънце кореспондира с истинското голямото слънце. Т.е. то приема посланията на Бога. И така, това бяха фигурите и формулите, които са включени в пентаграма. Учените са открили, че тук се намира някакво вещество от малки клетки, бели, които така са като малки косъмчета, и те не знаят тяхното предназначение. Учителят говори, че това е началото на формиране на органа за космическото съзнание. Пентаграмът. Петте големи изпита. Ако искате възвишените същества да ви помагат, казва учителя, трябва да си служите с техните добродетели. Ако не желаете нищите същества да ви пречат, не бива да си служите с техните ниши методи. Не бива да имате техните недостатъци. Вървейки по кръга в паневритмията, ние всъщност усвояваме и работиме с принципа на любовта. Радиалните лъчи на слънчеви лъчи всъщност усвояват принципа на мъдростта. А
Пентаграмите, които се движат по повърхността на кръга, вече работят с принципа на истината. Три големи, велики принципа. В Библията пентаграмът е даден с примерите за петте велики върха, а това са Арарат, където Ной пристига с Ноевия ковчег. Ной, човечеството от тогава съществува. Вторият връх е Мория, където Авраам е бил готов да пожертва сина си за Бога. Третият връх велик е Синай, където Господ дава скрижалите на Моисей. Четвъртият велик връх е Тавор, слизането на Божият дух. И петият велик връх, това е Голгота. Учителят казва, че заслужава да мислим всеки ден поне по 5 минути за тези 5 велики върха, които играят, играли са и ще изиграват велика роля в неговия еволюционен път. Единствената реалност, която съществува в света и от която всичко е произлезло, е любовта, казва учителят. Единственият път, по който тази реалност се изявява, е мъдростта. И единствената форма, която тази реалност облича, това е истината. Ето ме, идем ли, светло зарним, ти царски дар носим да. Радост ми и любов, свет ми мали, дина красота, свобода за всички грозни души. Ние сме слънче, билочи на любов, да дошли в света, слава победи, мир да вътворим. Благо си светлина, нежна любов, нов живот на милост на света да утворим. Благо си светлина, нежна любов, нов живот на милост на света да утворим. Ето веч, светло зарним, ти царски дар носим пах, радост, мир и любов, светлина лежина красота, свобода за всичките рожене души. Както виждате, двойките в пентаграма са обърнати с лице по посока на движението. Това се е получило след като завършат слънчеви лъчи, при което радиалните лъчи са обърнати с лице към центъра, се обръщат всички двойки на 90 градуса и по този начин те вече са обърнати, т.е. целият пентаграм е обърнат по посока на движението, както беше при първия дял на паневритмията. Като шестата двойка от слънчеви лъчи се отделя и образува с останалите шести двойки от лъчите отделни пентаграми. Участниците в пентаграма са подредени последният начин. Средната двойка е глава. Двете двойки отстрани на средната двойка, т.е. отстрани на главата, са бъдещи крака. Най-крайните двойки са бъдещи ръце. Или крайни двойки, странични двойки от двете страни на главата и централна двойка глава.
всички играещи, участващи в пентаграма, ще станат, т.е. всяка двойка ще стане един път глава, два пъти крака и два пъти ръце. Пентаграма, както споменахме, е бъдещият космически човек. Това е третата степен на повдигането на съзнанието, макар че стъпките са пет, глобално погледнато от гледна точка на паневритмията, пентаграма е третият голям дял, финалният дял, космическият човек, за който учителят казва, че ние ще го видим от висотата на божественото съзнание. Сега обаче, когато играем пентаграма, ние изобразяваме, така да се каже, раждането, създаването на космическия човек тук на Земята. Пентаграмът е изграден върху числото 8, 2 пъти по 8 и така нататък. Целият пентаграм тръгва компактно с десният крак, като при числото 8, т.е. при 8-та стъпка, спират двете двойки от страни на главата, т.е. спират краката. Както в мъничкото ембрио в утробата на жената първо порастват кръченцата. След още 8 стъпки, значи продължават да се движат, без да се спират останалите три двойки, глава и двете крайни двойки, т.е. глава и ръце. На 16-та стъпка спират двете двойки, които са се движили заедно с главата, т.е. най-крайните двойки. Това са ръцете. Главата продължава самостоятелно да се движи и на 24-та стъпка, при думата свобода, обаче след края на последното А на свобода, главата се обръща надясно. По този начин се образува един красив пентаграм, една красива петоъгълна звезда. През това време, докато главата се обръща, останалите двойки, най-задните крака, страничните ръце, се обръщат с лице към центъра. Т.е. образуват се два кръга. Един вътрешен от вътрешните двойки и един външен от външните двойки. Докато главата се обръща, останалите двойки, два крака и две ръце, изравняват дистанцията между всичките двойки. Тогава, тръгвайки с десния крак, играчите от вътрешния кръг, минавайки по край лявата двойка, отиват условно казано, учебно, употребявам думата, на гости, при отсрещният играч, т.е. преминават по край лявата двойка и отиват при следващата двойка, като застават зад играчът, който е останал от външния кръг, т.е. външния кръг. Когато вътрешният кръг тръгне, всички играчи от външния кръг правят една стъпка напред към центъра и заемат мястото на техния партньор, който вече отишъл, условно казано, както казах, на гости. След което играчите, партньорите, които са останали, отиват при техните си партньори, като техните партньори също правят една крачка напред и идещият техен истински партньор го застава за тях. Следва нова фаза. Всички двойки се обръщат с лице по посока на движение, като задният партньор винаги следва предния партньор. Най-напред тръгват най-задните двойки, това са краката, които за 8 крачки настигат съответната ръка. Десният крак за 8 крачки настига дясната ръка. Левият крак за 8 крачки настига лявата ръка. Лявата ръка и дясната ръка само са се обърнали напред и чакат да ги настигнат, както казах, за 8 крачки съответните им крака. Тогава крака и ръце от двете страни на главата тръгват и още за 8 крачки се изравняват с главата. Главата само се е обърнала напред.
и чака да дойдат от двете страни, двете крила, дясна ръка десен крак, лява ръка ляв крак. Така пентаграмът е отново събран, само че в нов състав. Много е важно да се изравни пентаграма и да се центрира, това е работа на главата и задача на главата, радиално спрямо музикантите. Тоест, пентаграмите се движат радиално около оркестъра, около музикантите. Задачата на главата, както при истинския човек, е винаги да внимава какво става. Тя носи отговорност за поведението и движението на целият пентаграм. Тоест, всяка двойка, която ще стане един път глава, вече трябва да е проникната от това чувство за отговорност, как се движи моя пентаграм. Дали съм радиално разположена, дали двойките около мен, крака и ръце, са на еднакво разстояние, да не бърза целият пентаграм, защото може да настигне предният, или да не изостава много. Значи, главата има за задача да следи на какво разстояние се намира от предният и от задният пентаграм и по този начин да определя скоростта на движението на целият пентаграм. Тоест, главата дава тон, главата дава ритъм и скорост на движение на целия пентаграм. Всички участници в пентаграма, две ръце и два крака, се съобразяват със скоростта на главата. И така, целият пентаграм тръгва в така наречения апотеозен марш, заедно компактно се движи до краят на музиката, след което отново се разгръща нов пентаграм, по същите изброени до сега правила, само че с нов състав. Защо е така? Защото, както споменах, всяка двойка ще стане един път глава, два пъти ръце и два пъти крака. Няколко начина за проверка дали играещите играят правилно. Единият е, както казах, два пъти ще бъдат ръце, два пъти крака, един път глава. Другия начин за проверка е двойка, която е най-близо до оркестъра, ще стане най-задна двойка, най-дясна. След това ще стане от лявата страна на главата, след това ще стане глава, след това ще стане десен крак. Тоест, първата двойка, която е най-близо до оркестъра, и тя е всъщност лява ръка, ще стане дясна ръка, след това ще стане кандидат глава от лявата страна на главата, т.е. ще стане ляв крак, след това ще стане глава и след това ще стане десен крак. От лявата страна на главата винаги се намира бъдещата глава, от дясната страна на главата винаги се намира бившата глава. И така, мили приятели, нашият курс завършва. Накрая бих искала да ви пожелая да научите тези чудни стихотворения и тези хубави песни, за да може паневритмите да въздейства върху всички играещи и околните с трите си важни елемента – музика, движение и поезия.